каже от сърце. И нека Бог да ви благослови за всяка раздадено зрънце на обич, с любов да ви дари. Поклон пред вас, светила! Уважаеми присъстващи, на днешния 11 януари в редица страни по света се отбелязва денят на думата благодаря. Какъв по-подходящ повод да изразиш благодарността си към всеки, който е направил деня ти по-добър. Благодаря е и една от най-хубавите думи в български речник. Тя означава дарявам благо, добрина, добро. Позволете ми да използваме повода и на този ден да ви поздравим и изкажем сърдечните си благодарности към екипа на МБАЛ Бяла Слатина за изключителния им професионализъм, всеотдайност и човешко отношение към пациентите, към всички, които в ситуация на пандемия рискуваха и продължават да рискуват живота си, за да обгрижат и спасяват болните. Това е професия, която човек наистина трябва да обича безрезервно, за да стои на своя пост неотклонно, въпреки реалната опасност от заразяване и всички последици от него. Със своята самоотверженост, въпреки умората, трудностите, многото неизвестни в тази трудна борба, вие заслужихте нашето огромно благодаря с пожелание за много здраве, кураж и сила, за да продължавате своята благородна мисия. Уважаеми присъстващи, позволете ми да дам думата на кмета на община Бяла Слатина, инженер Иво Цветков. Уважаеми дами и господа, служители на МБАЛ Бяла Слатина, благодаря ви, че ви има. Благодаря ви, че в тази нелека обстановка вие сте на своя пост. Вярвам, че профилната болница в Бяла Слатина е най-добрата в Северо-Западна България. Искам така да продължи за напред. Колектива да бъде сплотен и да работи по една обща цел. Здравето на нашите жители. Благодаря ви за всеотдайния труд, за безсънните нощи, за положените усилия и старания, приложените знания, приложените умения. И нека всеки излекуван от тук пациент да може да произнесе думичката благодаря. Това е много малка думичка. Може би изречена искрено, това значи много. Отново търсете думата благодаря в вашите пациенти. Вярвам, че ще я получите. Успешна нова година. Със здраве всички да чуете думата благодаря много, много пъти през годината. Подарък едни плодове за отделенията. Повядайте. Днес, утре, ще се лекуват пациенти, които са в съдително не е добро здраве. Така да, че и благодарим. Благодарим, защото дават най-специалното нещо на този свят, именно здравето. Нека да бъдат силни, да продължават така, както са продължавали до този момент, да дават и да даряват живот, защото виждаме и доктор Иванов, да се пазят и да дават надежда на пациента. И нека днешния ден, и не само днес, но и за напред, всеки ден чува думата благодаря и да знаете, че от която един се благодари, нека всички да сте здрави, силни и за продължение по-бързо тази криза, която миналата година март месец, поне в България настъпи. Идете възможен заедно. Бъдете здрави, аз също ви благодаря, не само за един, но и за другите.